Gypsy King Production. Специален поздрав за Алекси Анетов. Този човек не се купува, не се пречупва и не се спира. Където мине, оставя следа. Запомнете едно име: Алекси Анетов. Гледате ме и се пукате от яд, щото Алекси е роден. Тарикат не влиза лесно, ничи капан винаги си следва собствения план. Колкото и да ме спирате, никога няма да ме съборите. Алекси върви напред без страх, а след него остава само прах. Не може мен да използвате. Давал съм ви достатъчно, а вие се възползвате. Пари, коли, услуги, всичко съм давал, а накрая дори не поздравява. Душмани, не ми завиждайте, като ударя един път, почвате да бягате като мишки. Говорете за гърбови. Ама нямате лице да го кажете. В очите нов живот започвам без вас. Вашата завист не ме интересува. Не ми гледайте парите, сами си платете сметките. Душмани, не ми завиждайте. Знаете какво става, когато прекрачите границата. Един път се изправям срещу вас. Мина и шумните изведнъж унемяват мислите си големи, ама сте дребни в действията. Шум много, резултат никакъв. Не може мен да използвате. Давал съм ви достатъчно, а вие се възползвате. Пари, коли, услуги, всичко съм давал, а накрая дори не поздравяват. Алекси не говори много, действията тежат. Истинските хора винаги до него вървят. Който го е предал, остана назад, а той превръща всяка загуба в нов